Два екипа на звено пожарна безопасност и спасяване бяха изпратени на мястото на инцидента. Огънят бе потушен за броени минути. Пожарът лумнал от запалени боклуци от клошари, които от доста време се крият на топо на таванския етаж. През лятото групата обитавала близката градинка, която е зарината от боклуци, събирани от кофите за смет. При инцидента днес пострадали няма. Изгоряла е само една от вратите на таванското помещение. Проверка на екипа ни показа, че там това е четвърти пожар, предизвикан от клошарите за последните два месеца. Огнеборците коментираха, че с застудяването на времето очакват подобни инциденти да зачестят, тъй като бездомниците започват да горят каквото намерят, за да се стоплят. Пред пожарникарите собствениците на имота са дали обещание най-накрая да сложат метална врата и да ограничат достъпа на клошари до таванските помещения.